Условна присъда за лекар, причинил смъртта на бебе в болницата в Тетевен. Още по темата след минути. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Илана Ангелова. Пчелари от Североизточна България на протест. Болницата в Велико Търново с акция по кръводаряване. Двегодишна условна присъда получи доктор Нина Байчева, обвинена за смъртта на новородено в болницата в Тетевен. Магистратите потвърдиха решението на колегите си от окръжен съд Ловеч, но отмениха частта, касаеща правото на лекарката да упражнява професията си. Доктор Нина Байчева беше призната за виновна за това, че на 29 септември миналата година е нарушила закона за здравето и е форсирала без да има нужда раждането на Наташка Габровска. Лекарката не е проследила състоянието на родилката и по този начин е причинила по непрепазливост смъртта на бебето й. Впоследствие самата тя обвини родилката, че сама е причинила смъртта на бебето. Окръжният съд в Ловеч е постановил доктор Байчева да няма право да упражнява професията си в продължение на 2 години. Съдът е на мнение, че обвинението срещу нея е доказано по безспорен начин. Въззивният съд обаче счита, че доктор Байчева не следва да бъде лишена от правото да упражнява лекарска професия въобще, а само от правото да упражнява дейност по специалността акушерство и гинекология. Кръводарителска кампания под мотото «Запалете свещичка, дарете кръв» организира за 9-та поредна година екип на отделението по трансфузионна хематология към Търновската болница. Желаещите да дарят кръв могат да го направят на 9 април от Цветница в сградата на неделното училище към храма Свети Николай между 9 и 14 часа. Кръводарителска кампания под мотото «Запалете свещичка, дарете кръв» организира за 9-та поредна година екип на отделението по трансфузионна хематология към многопрофилната областна болница за активно лечение доктор Стефан Черкезов във Велико Търново. Желаещите да дарят кръв могат да го направят на 9 април Цветница в сградата на неделното училище към храма Свети Николай във времето от 9 до 14 часа. Доброволците, които са възпрепятствани да сторят това на Цветница, са добре дошли на място и в отделението на областния стационар в работните дни от последната седмица преди Великден. По традиция на Цветница поне 20 души откликват на мотото на кампанията «Запалете свещичка, дарете кръв». Това са предимно млади хора, като сред тях често има и такива, които за първи път даряват доброволно и безвъзмездно кръв. Решените да дарят не трябва да приемат медикаменти, трябва да са здрави, да не бъдат гладни и да са с тегло от поне 50 кг. Увеличават се приходите от ловен туризъм в Ловешко. Това сочат данните на Регионалната дирекция по горите. Справките показват, че за една година от тази дейност са постъпили над 170 000 лева. Над 60 чужди и много български ловци са предпочели региона. От местната комисия са направили оценка на ловните трофеи. Най-много са тези от дива свиня, а най-качествените от благороден елен. Всички ловни територии са предоставени на ловни сдружения и в горските стопанства, държавните ловни райони също са предоставени и в тях се извършва организиран ловен туризъм. Успешно е била изпълнена програмата за заселване на дивеч. За целта са били използвани около 100 000 лева. Отделно са били закупени 15 000 фазана. Фойе на книгата с автограф организира Регионалната народна библиотека Петко Рачев Славейков в Старата столица. За втора поредна година културния форум ще стартира паралелно с международното туристическо изложение, а в рамките му близо 40 издателства ще представят най-новите си заглавия. Проявата съчетава стартирали още през март детски маратон на четенето и Международния ден на книгата и авторското право в края на този месец. Поради висок интерес към първото издание на фоайе на книгата с автограф, тази година то се разпростира в рамките на целия месец април, поясни директорът на библиотеката Иван Александров. Интересът, който предизвика проявата, ни накара тази година отново да осъществим тази проява в рамките на Международното туристическо изложение «Културен туризъм Велико Търново». Но този път формата е малко по-разширен, като идеята ни е да обхванем не само тези три дати, в които се провежда туристическото изложение, а в рамките на целия месец април, тъй като вие знаете, че
месец. Над 400 нови заглавия ще представят близо 40-те издателски къщи от Търново и страната, които са заявили участието си във форума до този момент. От тях ще бъдат закупени около 700 нови библиотечни единици, които да попълнят фондовете на културни институции в Великотърновския регион. За целта до момента осигурено финансиране от 10 000 лева, предоставени от Културното министерство и спонсори. Пчелари от Североизточна България ще се включат в националния протест срещу разрешението за използване на пестициди, вредни за пчелите. Той е насрочен за 7 април пред сградата на Министерски съвет. Българската агенция по безопасност на храните е одобрила използването на неоникотиноидни пестициди, върху които доскоро е бил наложен мораториум от Европейската комисия. Самото разрешаване обхваща по-голямата част от областите в страната. Към момента държавата е позволила чрез дерогации да има ограничена и контролирана употреба на вредните за пчелите пестициди. Тогава бяха допуснати да се използват в 24 области от страната, без планинските райони. Тази година са допуснати за 16 области от страната, като е включена цяла Северна България, плюс Пловдивска и Софийска област. Изключени са останалите области от Южна България. Причина за това е била повишената популация на телен черви в черноморските райони, но въпреки това химикалите са били използвани в цяла България. Тази година също се говори, че 17% от площите, на които се сее слънчоглед и царевица, имат повишена популация на вредители. Но ние питаме, тези 16 области не са ли много повече от 17% от площите? Пестицидът обърква пчелите и те губят ориентация, обяснява Даниела Челебиева. Тя допълва, че той може да бъде опасен и за хората, тъй като е канцерогенен. Тези три неоникотиноида да бъдат забранени не само в България, но и в целия Европейски съюз. Да се удължи мораториума. До 2015 година на територията на Европейския съюз е имало действащ мораториум върху използването на неоникотиноидните пестициди, а до края на месец май Европейската комисия трябва да излезе с окончателно решение за употребата им. 11-класният от Шумен върна портмоне с пари и документи на собственика му. Той отишъл до полицията и предал цялото съдържание – 375 евро, 70 лева, банкова карта и документи. Портмонето паднало от джоба на Стоян Калинов, докато слизал от колата пред къщи. Той установил липсата му чак на сутринта. Заедно със своята съпруга веднага пуснали обява за изчезналия портфейл. Имало е по негови данни около 800 лева и документи като лична карта, шофьорска книжка. Отделно той е тираджия, има разни документи там допълнителни, които са за АДР и други, нали, това са негови неща, които доста пари също струват. И така бяхме се отчаяли, но не загубихме надежда, нали, че все някой може да ги е намерил. Първият, който го забелязал, бил ученикът Димитър Йорданов. Става някъде между 7 и 7.20. И намерих едно портмоне до една кола. И след това, нали, скарах се часовете и се прибрава вкъщи. След което казах на дядо ми и речиме да ги върнем. Помислих за човека, как ще се почувства. Те занесли портфейла в полицията, където служителите на реда видели, че освен парите и дебитна карта, били и документите на собственика. Не знам с какво да изкажа моето благодарение на момчето. Дай Боже, много и децата ми да станат. Много ти благодаря. Щастливи сме и вярваме наистина, че доброто побеждава и че все още има добри хора. Въпреки че не била определена награда, семейството дало парична сума на Димитър в знак на благодарност. Удивен съм, изумен съм и същевременно с това се гордея, че имаме такива ученици. Очевидно едно добре възпитано дете и постъпващо съгласно нормите за поведение трябва да бъде похвален. Най-малкото, което е, ще последва заповед от моя страна за изказване на благодарност пред цялата гимназия. Това не е първият случай, в който Димитър връща намерен портфейл. До сега той три пъти е връщал надеждата в доброто на различни хора. Професия или призвание е да си приемен родител. Екипът ни потърси отговор на този въпрос от хора, които се грижат за деца, разделени по една или друга причина от родителите си. По думите на приемните родители, отговорността за тези деца е много по-голяма, а разделата след време е изключително тежка. 69 са утвърдените приемни семейства в област Добрич, казват от социалната дирекция. Настанените при тях деца са 56, уточняват от там. Илия Илиев е един от първите приемни родители в областта и единствения доброволец сред тях, който не получава заплащане. Той е баща на две деца и семейството му е приело да се грижи за едно 10-годишно момиченце, което вече е студентка. Илия казва, че приемната грижа му носи удовлетворение.
Това носи едно особено удовлетворение. Човек се чувства полезен, така както когато засее дърво, построи къща. Това е да отгледаш едно дете. За отговорността към чуждото дете винаги отговорността е по-голяма. Така както човек си гледа собствените деца, така трябва да гледа и това дете. Ще ви дам само един пример. Те тогава бяха много манички. Синът ми отива на магазина, продавачката му подава едно бомбонче, просто защото харесва го, момченце, дава му едно бомбонче и той го връща и казва, ние сме трима. Всичко тръгва от първите седем и тръгва от дома. Гиловери Смет е приемен родител от 2013 година. Тя се е грижила за три деца. В момента при нея е настанено бебе на година и 8 месеца. Тя казва, че най-трудни са моментите на раздяла. Ние знаем още в самото начало при настаняване на детето, че то не е завинаги при нас. Идва един момент, в който това за детето е щастлив момент, но не и за нас, приемните родители. Гиловер не сдържа сълзите си, говорейки за раздялата и трудните моменти. Значи, първо раздялата, за която говорихме, докато този, който коментира грозните коментари, така, направо така ще го нарека, грозните коментари, които са по наш адрес и които нас много не обиждат. Ние се сблъскваме с една, как да го кажа, не толкова трагедия, но с една тежка съдба на тези течица. Преживяваме го с тях заедно. Обръщам се към всички тези, които се мислят, че както ни наричат, нали, нашите деца са банкоматчета. Не. Че ние печелим от тях. Не е вярно. Може би има единици, които не си вършат работата качествено, казва Гиловер, но болшинството от нас полагат необходимите грижи за децата, уверява тя. Мълчугани от детските градини от 7 града на страната се събират в Шумен за детския театрален фестивал Колумбина. Тази година във феста ще се включат над 280 малки театрали. Детският театрален фестивал се открива на 6 април в 9 часа в залата на Общинския младежки дом. Организатори са детска градина Изворче с подкрепата на Община Шумен и настоятелството на детското заведение. Детският театрален фестивал се наложи във времето и аз и екипа, който аз ръководя, сме много удовлетворени, също така и от подкрепата на Общината. Тази година този фестивал ще се реализира отново с съдействието на Общината, на училищното настоятелство към детската градина и спечелен проект на градината в фонд Култура. Освен 15-те детски театрални колектива, в фестивала като специален гост ще участва авторката на книгата «Приказка за доброто» Тоня Борисова. И в момента под нейна инициатива в цяла България започва една кампания «Да бъдем добротворци». И тъй като нашия фестивал минава под мотото «Заедно да бъдем добри», мисля, че това е добра компилация и можем да бъдем включени в тази инициатива на България. Детският театрален фестивал Колумбина води началото си от 1998 година. Тогава се провежда първото му издание на територията на детската градина. От 2007 се провежда ежегодно в навечерието на 27 март, обявен от ЮНЕСКО за Международен ден на театъра. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. Какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От екипа ни и от мен Йоан Ангелова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.